започва шоуто. Всички тарикати, всяки заплати. Слушайте сега, Кючека Лондон. Човекът с най-добрите хитове, с най-добрата музика. Малкият диджей Фрейсър. Всички хора си познат, това е твоя свят. Няма фалшификат. Всички тарикати, всяки заплати. Слушайте сега, Кючека Лондон. За мен е чест и добро да ви представя на уникалния най-добрия човек е Фрейсър. Малкият диджей Фрейсър. Crazy DJ Malkija Frejsъr. Crazy DJ Frejsъr. Желава зелени, практици и щастлива нова година!